На втория протест срещу движението на каруците по пътищата, в петък вечерта се събраха около 100 души на площад Севтополис в Казанлък. Недоволството им е провокирано от катастрофата, при която загинаха 23-годишно момиче и нейният 22-годишен приятел. Според свидетелски показания, тя е била причинена от необозначена каруца, която момчето се опитало да избегне. Продължава събирането на две подписки. Едната е за тотална забрана на каруците, а другата за въвеждане на ограничения и строги регламенти. Не искам да умират повече хора по този нелеп начин. Често ли се среща да има каруци по пътищата? Да, често шофирам и бих казал, че доста често. Като цяло не е проблем, ако е в светлата част на деня, но в тъмната част на деня просто е чист късмет. Хората се оплакват, че движението на каруците по основните пътища е ежедневие. Като захванете по главния път за Стара Загора, по край КПП-то от разклона на Чергано нататък до Мъглиш. Организаторът на протеста Боряна Алексиева настоява за конкретни законодателни промени. Най-спешното за мен, което трябва да се случи веднага, просто веднага, е каруците всички да бъдат спрени от движение, точно поради това, че водачите им не отговарят на член 150 от закона за движение по пътищата. Те не са правоспособни. Това е записано в този член. В момента няма закон. Няма закон. В закона е записано 12 годишни деца могат абсолютно самостоятелно да хванат юзите и да тръгнат по улиците. Това е записано в закона. Деца и младежи изобразиха с вещички сърце и имената на загиналите им съграждани при тежката катастрофа по пътя Стара Загора-Казанлък. Предстои Общинският съвет да разгледа исканията на протестиращите.